Всех привет из Руси. Казах, че нищо от това, което обсъждаме виртуално, докато не се случи материализирано, не съм дал никаква авторизация, окончателно на абсолютно нищо и че само вие нямате никакво право, който и да е някъде да се възползва от каналът ми. И че е против и няма никаква юридическа стойност върху нас, народа, света, човечеството и всичките му институции, които са законово установени. Разбира се, че не признаваме съда на Хага. Поне докато всички субекти не започнат да го признават, но и той не се модернизира, както ви казахме, по новата формула. Да отразява бързо социалните феномени в тяхното развитие. Така, за Вермахта и юлиите съм готов на лична среща и да си оправим взаимоотношенията, чак когато премахнете от политическия живот и социалния и всичко, просто да изчезне ламята с паска, Юлиане. Защото нямам никакво намерение, извинявам се, никакво желание, никакво намерение да продължавам го търпя това и никакво желание. Нямам лоши спомени от теб, момченце. Но никакво желание нямам да ти я унищожа аз. Просто си сложете юзди на кобилите и на дъртите майки, лели, баби и на жените да не ви се качват на главите. И да спрат да ходят да себат с други. Като не ги искате, ги натирвайте. И си намерете такива, които да искате. Или стойте сами по курви и по порно. Децата, казахме, си ги гледаме само единствено, ако имаме възможност да ги възпитаваме по правилния начин. Ламята с паска да изчезва от около мен. Всички те бойлери, бройлери и те фигурки от пещерите, полужаци, пружаци и цялото е това уродливо нещо, го махнете от мен. Юляне е просто човек. На колко години си бе, мамо, дева? Аре.